Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Елена Кирилова, редактор сайта Investor.bg. Здравей, Ели! Здравей, Христо! Започваме с новината, че Facebook инвестира огромна сума в инфлуенсъри. Как ще се раздават тези пари? Да, Facebook планира да похарчи 1 милиард долара за създатели на съдържание в социалните мрежи. Идеята е тази сума да бъде разпределена до 2022 година и е в рамките на битката за най-големите таланти, които водят социалните мрежи по света. Новината беше обявена в същата седмица, в която TikTok се превърна в първото конкурентно мобилно приложение, което достигне 3 милиарда сваляния по света. Така че определено Фейсбук усеща доста сериозна конкуренция на този етап. Инвестициите на Фейсбук ще включват бонус програми за плащане на създателите на съдържание, които постигат определени цели в нейните приложения, включително и в услугата за споделяне на снимки и видео в Инстаграм. Плюс това ще финансира потребители, за да създават съдържание, разкри още компанията в изявлението си по повода. Интернет гиганта наистина отваря портфела си, за да привлече автори с много последователи. Идеята обаче е да открадне такива от други платформи, като YouTube и TikTok включително. Редица големи технологични компании се борят наистина да привлекат и да задържат тези популярни личности в социалните мрежи, именно чрез тези нови плащания и чрез различни услуги, с които да ги мотивират да останат в техните платформи. TikTok от своя страна обеща да похарчи 2 милиарда долара в подкрепа на създателите на съдържание в рамките на 3 години. А Snapchat плащаше на създателите на съдържание по 1 милион долара дневно, за да публикува от кратки видеа в нейната услуга. Освен това твърди, че все още раздава милиони долари месечно, за да подкрепя своите звезди през така наречената програма Spotlight, която създаде преди време. Facebook твърди, че за сега дава бонусите само с покана. На нейната основна платформа създателите на видеа и онлайн геймерите могат да получат месечен бонус, ако постигнат различни цели, както споменах. Като, например, излъчват определен брой часове, за да спечелят Stars. Става дума за форма на дигитални бакшиши, които феновете могат да използват, за да плащат на любимите си автори по време на видеа за стриминг на живо. Така че наистина конкуренцията става огромна. Facebook усеща доста сериозен натиск от страна на TikTok и от други социални мрежи и се задейства определено. Ели, Microsoft залага на базиран в облака Windows. Разкажи ни подробности. Да, Microsoft обяви, че ще предложи своята операционна система Windows като базирана в облака услуга. Целта на този ход е да улесни достъпа до бизнес приложения, които се нуждаят от Windows през по-голямо разнообразие от устройства. Ще се случва всичко това. Новата услуга ще се казва Windows 365, като ще бъде пусната на 2 август и ще работи по специален начин. Една компания или училище, например, ще може да избере колко изчислителна мощ, колко памет и място за съхранение са му нужни за въпросната нова машина, но вместо да чака пристигането на физическа машина по почтата, служителя или ученика ще има достъп до операционната система в облака през собствения си персонален компютър, през Mac, през iPhone, през телефон с Android или лаптоп Chromebook, което е добра новина за всички потребители, независимо дали предпочитат iOS или Android. Базираната в облака версия е създадена в отговор на обратно на връзка от клиенти, които са искали служители и ученици да имат много по-бърз и много по-лесен достъп до системите и като цяло до съдържанието, независимо от това къде се намират. Определяме това наше насочване към хибридната работа като реална гъвкавост в това как, кога и къде работиш. Това е тенденция, която наблюдаваме да се развива по целия свят, докато хората започват да експериментират. Това твърди Джаред Спатаро, който е корпоративен вице-президент за софтуера Microsoft 365. Услугата е подобна на така наречения виртуален или отдалечен десктоп, който вече познаваме. Той се използва от десетилетия, но изисква компаниите да имат един по-сериозен IT-отдел, който съответно да го подготви и да управлява тази система. Тези разходи също така могат да са наистина непредвидими, защото са базирани на това колко десктопа се ползват. Идеята сега на Microsoft е да даде една много по-голяма предвидимост на компаниите и на училищата, така че те да
могат да планират своите разходи ежемесечно, включително да могат и година напред да правят нещо подобно. Така че ходът цели наистина да обхване всички, които искат да работят и да учат от дистанция, но и бизнеса, който иска много по-добра предвидимост. Благодаря ти, Ели. Елена Кирилова, редактор сайта InvestorBG с актуалните новини от света на високите технологии.